Манчестър Юнайтед е единственият английски клуб, който печели требъл 2 пъти. Юнайтед е единственият английски отбор, който е печелил требъл 3 големи трофея в един сезон 2 пъти. Първият е през 1999 година, когато отборът печели Висшата лига, ФА Къп и Шампионската лига в рамките на един сезон подвиг, който е считан за един от най-великите в историята на футбола. През 2023 година същото постижение е повторено от Манчестър Сити, но Юнайтед остава първият английски клуб, който го постига. Освен това, през 2008 година Юнайтед печели друга впечатляваща тройка – Висшата лига, Шампионската лига и Световното клубно първенство на ФИФА. Манчестър Юнайтед беше първият английски отбор, който участва в Купата на европейските шампиони. През 1956 година Манчестър Юнайтед стана първият английски клуб, който участва в Купата на европейските шампиони, днес Шампионска лига. По това време Футболната асоциация на Англия не подкрепя идеята английски отбори да участват в този турнир, но мениджърът Мат Бъсби настоява Юнайтед да се включи. В дебютния си сезон червените дяволи достигат до полуфиналите, но са елиминирани от бъдещия шампион Реал Мадрид. Това участие поставя началото на дългата европейска история на клуба. Финалът на Шампионската лига през 1999 година между Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен остава един от най-невероятните мачове в историята на турнира. Байерн води с 1-0 до 90-та минута, но в добавеното време Теди Шерингъм изравнява, а секунди по-късно Оле Гунар Солскjaer бележи победния гол за 2-1. Това е един от най-знаменитите обрати във футболната история и до днес е символ на легендарния Юнайтед дух, който никога не се предава. Манчестър Юнайтед е единственият английски клуб, който е печелил всички големи европейски турнири, Шампионската лига 3 пъти, Купата на носителите на купи, Лига Европа и Суперкупата на Европа. Това означава, че Юнайтед е единственият английски отбор, който е завоювал европейския гранд шлем, нареждайки се сред малкото клубове в света с такова постижение. Една от най-големите легенди на Манчестър Юнайтед, сър Боби Чарлтън, е един от малкото футболисти, оцелели при самолетната катастрофа в Мюнхен през 1958 година. Въпреки трагедията, той се завръща на терена и става ключова фигура в изграждането на новия Юнайтед. През 1966 година печели световното първенство с Англия, а през 1968 година изведе Юнайтед до първата му купа на европейските шампиони. В същата година печели и златната топка, превръщайки се в една от най-големите фигури в историята на футбола. Джордж Бест не само е смятан за един от най-талантливите играчи в историята на футбола, но и за първата истинска световна футболна икона. Неговата комбинация от техника, скорост и завършващ удар го прави феномен на терена, но и поп-културна звезда извън него. През 1968 година печели златната топка и извежда Юнайтед до първия им европейски триумф. Проблемите му извън терена, свързани с алкохола, не намаляват статута му на една от най-големите легенди на клуба, а известната му фраза «Пръснах много пари за алкохол, жени и бързи коли». Останалото просто го пропилях, остава култова. Райан Гигс е най-награждаваният футболист в историята на английския футбол. Райан Гигс прекарва цялата си кариера в Манчестър Юнайтед и става най-успешният футболист в историята на английския футбол. Той печели 13 титли от Висшата лига, 4 купи на ФА, 2 трофея от Шампионската лига и още множество отличия, което го прави най-награждавания играч в историята на английската игра. Освен това, Гигс държи рекорда за най-много изиграни мачове за Юнайтед – 963 официални двубоя. Ерик Кантона – кралят, който промени Юнайтед. През 1992 година Манчестър Юнайтед подписва с Ерик Кантона от Лийдс Юнайтед за само 1,2 милиона паунда сделка, която се оказва трансферният удар на десетилетието. Кантона не само носи незабавен успех, като печели първата титла на клуба от 26 години през 1993 година, но също така променя цялата култура на отбора със своето лидерство, увереност и хладнокръвие. Легендарният му номер 7 става синоним на футболна магия, а въпреки скандалите като известния му карате удар срещу фен на Кристал Палас, той остава сред най-обичаните фигури в историята на Юнайтед. Пол Скулс – гений, който дори Зидан и Шави боготворят. Пол Скулс е смятан за един от най-добрите полузащитници в историята на футбола, но става сравнително подценяван в световен мащаб заради своята скромност и липсата на медийно внимание. Легенди като Зинедин Зидан и Шави многократно са заявявали, че Скулс е бил един от най-интелигентните и технични халфове, срещу които са играли. Самият Шави е казвал, в Англия не оценяват Скулс достатъчно, но той беше най-интелигентният футболист на своето поколение.
Той прекарва цялата си кариера в Юнайтед и печели 11 титли от Висшата лига, 2 шампионски лиги и много други трофеи. Кристиано Роналдо пристига в Манчестър Юнайтед като талантлив, но недоказан 18-годишен играч през 2003 година. Под ръководството на сър Алекс Фъргюсън той се развива от техничен дриблюр в завършен нападател, като кулминацията идва през сезон 2007-2008, когато печели златната топка, вкарва 42 гола и изведе Юнайтед до титлата в Шампионската лига. След 3 поредни титли във Висшата лига, Роналдо преминава в Реал Мадрид през 2009 година за рекордна сума. След 12 години Роналдо се завръща в Юнайтед през 2021 година, предизвиквайки огромна еуфория сред феновете. Той остава най-добрият голмайстор на тима през сезона с 24 гола, но клубът изпада в криза, а след идването на Ерик Тен Хаг мястото му в състава намалява. Недоволен от отношението към него, Роналдо дава скандално интервю, след което договорът му е прекратен през ноември 2022 година, слагайки край на втората му ера в Юнайтед. Манчестър Юнайтед – един от най-великите футболни клубове в света. От възхода си до златните години с Алекс Фъргюсън и дори през трудните времена, този клуб винаги е бил синоним на страст, успех и драматични обрати. В това видео ще ви разкажем за неговата история и някои интересни факти, които може би не знаете. Всичко започва през 1878 година, когато клубът е основан под името Нютън Хийт. Първоначално отборът е бил съставен от железопътни работници, които играели срещу други компании. През 1902 година клубът изпада в тежка финансова криза, но с помощта на местни бизнесмени, сред които Джон Хенри Дейвис, е спасен и преименуван на Манчестър Юнайтед. През 450 години клубът е воден от легендарния мениджър Мат Бъсби. Той създава млад и талантлив отбор, известен като Бъсби Бейбс. За съжаление, през 1958 година се случва трагедията в Мюнхен – самолетна катастрофа, в която загиват 8 играчи на отбора. Въпреки това, клубът се възражда и през 1968 година Манчестър Юнайтед става първият английски клуб, който печели най-престижния европейски клубен турнир – Купата на европейските шампиони, днес Шампионска лига. Това е особено значимо постижение, тъй като идва само 10 години след трагедията в Мюнхен, която едва не унищожава клуба. Под ръководството на сър Мат Бъсби и с легенди като Джордж Бест, Боби Чарлтън и Денис Лоу, Юнайтед побеждава Бенфика с 4-1 след продължение на Уембли и влиза в историята като първи английски европейски шампион. Истинският доминиращ период за Манчестър Юнайтед започва през 1986 година с назначаването на сър Алекс Фъргюсън. Той създава отбор, който доминира английския и европейския футбол в продължение на повече от 2 десетилетия. Най-запомнящият се момент. 1999 година, когато Юнайтед печели требъл Висшата лига, ФА Къп и Шампионската лига, с легендарния обрат срещу Байер Мюнхен. След пенсионирането на Фъргюсън през 2013 година, клубът изпитва трудности. Менеджери като Дейвид Емуис, Луис Ван Гал, Жозе Муриньо и Оле Гунар Солскjaer се опитват да върнат Юнайтед на върха, но клубът все още търси формулата за стабилен успех в пост-Фъргюсън ерата. Стадионът на Манчестър Юнайтед, Олд Трафорд, е един от най-емблематичните футболни стадиони в света. Прозвището «Театърът на мечтите» му е дадено от сър Мат Бъсби, който казва, че това е мястото, където футболните мечти се сбъдват. Стадионът е дом на клуба от 1910 година, с изключение на периода по време на Втората световна война, когато е бомбардиран и клубът временно играе на Мейн Роуд, тогавашния стадион на Манчестър Сити. Днес Олд Трафорд е един от най-големите и най-посещавани стадиони в Англия, с капацитет от над 74 000 места. С над 1 милиард и 100 милиона фена по целия свят, според проучвания от последните години, Манчестър Юнайтед е един от най-популярните футболни клубове на планетата. Популярността на отбора се разпространява далеч извън Англия, като има милиони привърженици в Азия, Африка и Америка. Благодарение на доминацията си през 90-те години и началото на 21 век, клубът успява да изгради глобален бранд, като продава най-много фланелки и има едни от най-гледаните мачове в световния футбол. Манчестър Юнайтед държи рекорда за най-бързия гол във Висшата лига. През 1995 година Шизи Дживъл, защитник на Ковънтри, се разписва в собствената си врата само след 13 секунди в мач срещу Манчестър Юнайтед, което по това време е един от най-бързите автоголове в историята на Висшата лига. Но ако говорим за най-бързия гол, отбелязан от играч на Юнайтед, това постижение принадлежи на Дуайт Йорк, който бележи само след 13 секунди отново срещу Ковънтри през 1999 година.
Манчестър Юнайтед е първият английски клуб, който въвежда номерирани фланелки. През 1922 година Манчестър Юнайтед е един от първите отбори в Англия, които започват да използват номера на фланелките на своите играчи. По това време футболистите все още играят без номера, но Юнайтед експериментира с тази новост в матч срещу Шефилд Уенсди. Официално номерираните фланелки стават задължителни за всички английски отбори чак през 1939 година. Най-голямата победа в историята на Манчестър Юнайтед е 10-0 срещу белгийски Андерлехт през 1956 година в матч от Купата на европейските шампиони. Това остава най-голямата победа на клуба в официален матч. От друга страна, най-тежкото поражение на червените дяволи е 0-7 и то на два пъти. Първо срещу Блекбърн през 1926 година, а след това срещу Ливърпул през 2023 година, което бе особено болезнено за феновете на Юнайтед. Манчестър Юнайтед държи рекорда за най-много титли във Висшата лига и изобщо в историята на английското първенство цели 20. Също така Манчестър Юнайтед е най-успешният клуб във Висшата лига, която е създадена през 1992 година. Червените дяволи имат 13 титли от този турнир, всички спечелени под ръководството на сър Алекс Фъргюсън. След оттеглянето на Фърги през 2013 година, клубът все още не е успял да спечели нова титла във Висшата лига. Манчестър Юнайтед е единственият английски клуб, който печели требъл два пъти. Юнайтед е единственият английски отбор, който е. Димитър Бербатов в Манчестър Юнайтед елегантност и класа. В Манчестър Юнайтед е играл и един български футболист – Димитър Бербатов. Той пристига в Манчестър Юнайтед през 2008 година от Тотнъм за 30,75 милиона паунда, което по онова време е клубен рекорд. Българският нападател впечатлява с техниката, визията за играта и елегантния си стил, като изиграва ключова роля в две титли от Висшата лига през 2009 и 2011 година. Най-силният му сезон е точно през сезон 2010-2011 година, когато става голмайстор на Висшата лига с 20 гола, включително легендарния хетрик срещу Ливърпул. Въпреки класата си, през последната си година губи титулярното място и напуска клуба през 2012 година, но остава в историята като един от най-техничните нападатели, носили червената фланелка. Манчестър Юнайтед не е просто футболен клуб, това е история, традиция и страст. Независимо от възходите и паденията, Юнайтед винаги ще бъде сред най-обичаните и успешни клубове в света. Ако сте фенове на червените дяволи, ударете един лайк, абонирайте се за канала, ударете камбанката и споделете вашите любими спомени с отбора в коментарите.